Здравейте! В това видео на вниманието ни е изчистена ажурна плетка, вдъхновена от модел на Брунело Кучинели. Събирам такива плетки в отделен плейлист, който може да видите на този линк. Схемата е от 4 бримки и 2 реда. Броят на бримките на мострата ми е кратен на 4, плюс 3 за симетрия. И започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. От първите 3 бримки правим свивка центрирана, от 3 правим една и добавяме 2 наметки от двете страни, за да възстановим броя на бримките. Първа наметка, след което първите 2 се сменят местата. Изплитаме третата и тези двете ги намятаме върху нея. И още една наметка. Станаха 3 бримки. Следващата бримка изплитаме лицево от долния ред. И повтаряме наметка, свивка 1 от 3, наметка, лицева от долния ред, наметка, свивка, наметка, лицева от долния ред, наметка, свивка, наметка, лицева от долния ред. Плетем така до края на реда. Втори ред от опаковата страна. Той е последен ред. Всички бримки от началото до края на реда изплитаме опаково. Тази лека за изпълнение плетка, заради красивата си текстура и заради лаконичния си вид, ще украси всяка дреха от летния ви гардероб. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!